Ти тапанарите, кой си изфърлял бокуците тук, бе? Пуде, там ще ходим, няма. Мамичката ви. Охлюв. Дано сега да е по-хубаво тук. Така по-хубаво. Много хубаво, батко. Много хубаво качество снима това. Така, сега. Здравейте, манячета. След дълго отлагане реших да започна с едно ново начинание, а именно YouTube канал, в който да качвам съдържание, което е по-екстремно за всички екстремисти и за всички почитатели на високите скорости, адреналина и простотиите. Полагам, ще ви се хареса това съдържание, което ще качвам. Затова праснете камбаната, ударете сабскрайба и да възимам с мен на много яки моменти, да споделям с вас незабравими мигове и да ви покажа мотора. Yamaha R1 2013 година. Страшно ревю ще стане тук с тези бокуци. Кръстил съм я Янка. Янче да слушаш, защото иначе много иска да скача, много иска да рипа. Аз съм отлепил тук. Искам да отправя един апел към всички и той е: карайте разумно, за да избегнем инциденти и да се наслаждаваме на тези мигове, те да бъдат продължителни. И какво да кажа още, вече нямам въздух, си отворя визиора. И ако може, не си фърляйте бокуците така. Това ако може ще е най-добре, защото ти мизерията. Да, това е апела на днешното видео. Не си фърляйте бокуците, да опазим нашата природа. Сега да ви разкажа малко за мотора. Мотора съм го обул с нови гумички, нови накладки, ново масълце, обслужен изцяло. Разполага с гарнета, тези, които знаят, които разбират от мотори. Two Brothers, има ремап, има Power Commander и Shifter. Общо взето всичко нужно. Не всичко, да има доста неща, които са нужни още, за да излезе на писта, но надявам се това лято да ви взема с мен на писта, да покараме, тъй като е уникално по завоите. Моторът е изключително балансиран. Бърз е, има доста по-бързи мотори, но на мен си ми харесва и аз изключително много уважавам Big Bang. И така, много ви благодаря. Сега в момента ще ходим на Девин, така че взимам ви с мен и до скоро. Тададам. Газ до Бургас. Маля, как сме се окупирали с камери. Здравейте, приятели! Какво? Брат, звъниш ми, ама късно е. Късно е ли бе за китка? Намираме се в Кричим. Ще ви взема с мен на едни много яки гледки. Девин. Един от любимите ни маршрути. Аре бе, давай! Да покараме малко. По-лекичко така. Лежерно. Времето е топличко. Само за завойчета. Няма да говоря много. Това става да се наслаждавате на гледките.
Втора, трета. Че времето хубаво. Времето с нас. То не учи. Тъмно, тъмно! Така зера. Така зера става мокро. Не. Мокротишко. Все пак сме дошли да караме, не да се трепим. Колегата прави път. Тук почват гледките. По-лекичко. По-лекичко. По-лекичко и в същия момент навивам масура до край. Това е.
наистина не мога да разбера тези хора, където ни харесват адреналина. Между другото, това, което съм научил, е, че всъщност не трябва да накланяш самия мотор, а трябва да наклониш цялото. Мале, изпити ми се каската. Видеоконтрол, мале. Ни караме кротко, нали така? Трудно било да събута хилядарката. Този мотор не трябва да го буташ. Трябва да мога да удържиш, като му дадеш газ. Учи се още, гледам да е максимално безопасно.
Що си разтваряш газа?